във Варна по това време на годината, имам предвид точно преди националния празник, се организира регатата 3 март с лодките Ял 6. Виждате ги тези лодки как изглеждат. Това е една наистина много обичана спортна проява, която събира представители на много клубове от цялата страна. А в момента сме точно на базата на Черноморе Бриз, където текат последните приготовления и на обслужващият екип, който виждате тук, и на самите лодки, които вече са напълно стиковани и готови за битката на вода. Ето точно срещу мен, в централната част, пристига една от легендите на българското ветрокосство, Мишо Копанов, който е един от най-рутинираните, да не кажа най-рутинираният български ветроходец. Вече предава от години опита си на по-младите, виждате ги в лодката. Това са точно този стил лодки Ял 6, много популярни и все още използвани за състезание. Домакин на проявата е Черноморе Бриз. Виждате още една лодка влиза на вода за участие в тази регата. Много обичано състезание. Защо? Защото до сега в по-студените месеци на годината ветроходците почиваха, планираха, организираха, а на практика с тази регата се дава и началото, официалното начало на новия ветроходен сезон, който е изключително богат и тази година. Така че зажаднели за морски изяви, всички ветроходци са в Варна, които участват в този клас и се надяват на добро представяне и добро класиране в това първо ветроходно състезание. Във Варна обичат този клас, има варненски представители, които ще се борят за призово класиране. А на нас не ни остава нищо друго, освен да последим тази регата. И естествено да очакваме добро представяне на местните състезатели в крайното класиране. След малко ще има официална церемония по откриването, след което официално участниците ще излязат на вода, ако времето позволява. За днес са планирани и първите гонки. Ами някои ще кажат защо регатата се казва 3 март, след като стартира на 1 март. Защото стартира на 1 март, но ще завърши на 3 март, така че влиза и включва в своя график и националният празник. И именно на този празник е посветено това ветроходно състезание.